Мали ми най-добрата котка на земята, бе. Би най-добрата котка на света, бе. Да. Мамана. Маманана. Маманана, бе. Маманана. Маманана, бе. Ма каква опашка имаш, бе. Ма най-доброто дете на света, бе. Ма кой се катерал, бе. Ма кой мъркал с всичка сила, бе. Ма много добро коти, бе. Еля. Маманана. Няма. Ох, с крачета малки. Ето едно хубаво коти. Много хубаво коти и много добро. Има много мекичко котито. И такова. Шарено, много шарено и много диво. Да.